What the fuck, you? Казуш пошел говорю. Стоп. Стоп. Дуре. Смисъл, бях гостен за към 3 века. И цялото нещо беше само ядене и цъкане игрички, човек. Да. И в един момент заспахме доста рано. Трябва хора да забира. Да. Заспа доста рано. И да, къде беше поинта? Да, заспахме доста рано. И следващия кадър съм доволен как има една скала доста висока, около 4 метра, сравнение с мен висока. И аз се крия назад нея така. И се подава в нея крайници човек над нея. А, всъщност, нали спинали, аз съм така, тя е така. Главата е до моята глава. Ти сънуваш приятел си? Не, ние спим един друг. Вие спите един друг в реалния свят или да, в това, което сънуваш? В реалния свят. В реалния свят спим един друг. Сме на Ге. Нямато легло и моето легло така. И при което тя заспива първа. Аз не, им казвам, не, телевизора, не, там, дистанционен, не, там, което нали да загася, след кое е там була. Цяло ли съм? И при което, нали, го нагласям да слип. За около половин час, нека е максимум. И след което, в един момент, само се събуждам, нали, с някакъв човек, ще блъскам, нали, нагоре. И в един момент, нали, аз се боря за живота си, смисъл, че точно ли това... Това... Мисля, ще не имах точно. Имаш преживяване, което е свързано с събуждане, което е... Преживяване, което е свързано с събуждане, което е свързано с нейния кошмар, защото аз като се събудих, тя после, може би, цял нощ дишаше супер често човек. Аз събудих, нали, разбрах, че съм нова, нали, такъв, нали, се заспах, пак тя ми претвора, нали, такъв... И така, нали, ще, нали, все едно, че убивам. Беше много тъп за нея, за мене. Трябва да вземах по-често психотропни вещества. И аз така мисля.